най-младия водещ на по света и у нас, 17 години в елитния отбор на БНТ. Тръгна си оттам. Защо? Къде го отведе пътя му? Ще разбера сега от Спас Кьосев. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Много ти се радвам, че си тук. Много благодаря за поканата. Много се радвам, че съм тук. Искаш ли преди къде те отведе пътя да те върна 17 години все пак назад? Хайде, хайде. Аз вече не съм най-младия водещ. На 21 попадаш в БНТ. Бях тогава, да. Тогава бях най-младия водещ. На 21. Мисля, че в историята на така българската телевизия въобще, защото то тогава, нали, БНТ, ако е историята на... Как те взеха на 21 новини, сериозни неща? Да, такова беше времето. Може би самите те не бяха готови за такова решение. Имам пред моите менеджери, но имаше конкурс. В няколко кръга, от няколко седмици, 165 кандидата имаше от цяла България. Аз тогава, даже по време на един от кръговете на конкурса, сутринта бях на изпит, защото бях студент. Цяла нощ се готвя за изпит, сутринта съм на изпит, след това съм на конкурс БНТ. И така, взехаме като един от петима, тогава конкурса беше специално за мъже, водещи на новини. Аз може би бях резервата в тази селекция, но така се завъртяха нещата, че основният титуляр не се справи в 6-месечния изпитателен срок и дойде моя момент. Резервата дойде. Дойде моя момент и така, реално от няколко месеца новини в сутрешен блок, минах само през една или две обедни новинарски емисии, само да се види дали ще издържи основата. Основата издържа и в централна емисия до Радина Червенова, с която прекарахме 15 години заедно, повече отколкото със семействата си. На 21, не ти ли си искаш да ходиш по купони, да се забавляваш? Да, това е много сериозна сфера, в която се хвърляш и тя съм сигурна, че е запълвала поне в дълъг период от времето, докато се ориентираш, докато свикнеш, докато намериш мястото, докато се научиш цялото ти време. Не искаш ли да се забавляваш, да купонясваш, да ходиш по гаджета? Сега, да, на 20 години беше доста особено, и като отговорност, и като ситуация в живота ми, но аз работил от 18 годишен, даже първата ми работа беше, да не казваме чистач, защото колегите ми се обиждали, когато го казвам по интервюта, но бях хигиенист и охрана. Работа от 18 годишен не толкова, защото ми се е налагало, защото веднага след като завършихме гимназията, се събрахме на един купон с учениците. Какво правиш, какво правиш? Аз започнах работа, така ли? Я да видим, интересно ми и на мене, и аз започнах работа, и това беше първата ми работа. След това поработих една година, след това реших да уча така и допълнително и немски, реших да отида в щатите на бригада, кандидатствах, но задачите станаха твърде много и прекъснах с тази ми работа, нали, като хигиенист и охрана. Тръгнах да ходя към Америка, но тогава от приятел на семейство разбрахме, че се търсят кадри за една телевизия, военния телевизионен канал. Явих се на кастинг, като ми дадоха да прочета една брошура на НАТО и понеже имам глас, пък имам и правоговор, понеже двамата ми родители са филолози. Баща ми даже едно време е печелил втора награда на конкурс по рецитиране в така, България. И дадоха ми да прочета във военния канал една брошура на НАТО. Казах, давай, ти си. И буквално от улицата, да, тогава трябваше да избера дали да отида в щатите на бригада, където ми беше мечта, или да вляза в телевизия. И когато говорихме с майка ми, тя каза, виж какво, ще имаш шанс да отидеш в щатите и друг път. Но не знаем дали ще имаш друг път шанс да работиш в телевизия. Майчините съвети са безценни. Да. И така, влязох във военния канал, поработих там една година, след това разбрах за конкурса в БНТ, явих се и така стана. Помниш ли първата си емисия? Къде? Ами айде да е в БНТ, защото малко по-голяма отговорност сякаш. Да, нямаше някаква съществена разлика, понеже когато отидох в БНТ, може би за това ми помогна и на самия конкурс, все пак една година бях водил новини и то на доста интензивен режим. Във военния канал, понеже беше малка телевизия, рекорда ми беше в един и същи ден, т.е. да имам три репортажа в емисия, която аз водя. Така че имах доста опит и рутина, но особеното, когато отидох в БНТ на 21 години, разказвах на близките си тогава, че ми е по-трудно по коридорите, отколкото в ефира. Не за друго, защото тогава и сега там работеха едни истински лъвове и аз на 20 години от улицата трябваше да се докажа. Трябваше да спечеля доверието им и да докажа, че може да се разчита на мен. Така, беше в началото. И първият ефир с Радина, между другото, аз това съм го споделял и друг път. И така, правеше впечатление по медиите и по публикациите, че Радина тогава се притесняваше по време на първия ни ефир повече от мен. Защото как ще спреш ли? Тя не знаеше какво може да очаква от мен.
В смисъл, дали ще се справя аз. А след ефира какво ти каза? Няма някакъв конкретен повод, но всичко беше наред. Просто добре, тръгна, да... тръгна и се справих с тази нелека задача. Така, и се справиш. И след това 15 години рамо до рамо да. С нея. Здравей, Радина, поздрави. Прекрасна и аз се поздравявам. Радина, добре, последния ефир обаче няма как да не помниш. О, да. Последния ефир беше особен. Преди около 7 месеца. Завърших с следните думи, бях си ги измислил предварително, че след 17 години. След 17 години в ефира. Това е. Това беше последния ми ефир в посвета и у нас. И благодарих за вниманието и за доверието. И така. И после... После беше особено. Операторите в студиото ръкопляскаха по начина, по който ръкопляскаха сега, като влязох. И си спомням този коридор. Го минах сам и беше особен момент. Да. Липсва ли? Да и не. Един колега ме пита във Фейсбук скоро, Ники Илчев, оператор, не ми ли липсва във Фейсбук. И аз му говорих, че не ми липсва, защото така или иначе той е част от мене. Добре, кажи сега, какво те накара да тръгнеш в друга посока? Как се случи? И каква е посоката всъщност? Къде отида? Какво правиш? Първо 17 години в БНТ работих на една и съща позиция, при едни и същи условия. И това е един изключително тежък режим, ти знаеш много добре. Като примери може да дам на зрителите, нали, имам три така ключови момента. Примерно като студент, понеже ме попита и как беше да работиш телевизия, да водиш новини, да си студент. Като студент си спомням как на рождения си ден, сутринта бях на държавен изпит, а вечерта водих централни новини. След това, следващия момент, подобен е, когато дядо ми почина, Бог да го прости. Сутринта го погребахме в Пазарджик, вечерта водих централни новини. Когато се роди първородният ми син и когато го изписахме от родилното, не може да се напиеш. Събрахме го от родилното, отидохме вкъщи, оставих гостите и водих централни новини. Така че това е един доста особен режим, който ние си причиняваме и който ние плащаме всеки ден заради любовта си към телевизията. И живеейки толкова дълго в този режим, имах нужда от някаква промяна. И понеже тя като че ли не идваше, реших аз да я потърся. Каква е конкретната история? Къде отидох и защо отидох? БНТ ми дадоха да правя документален филм за българската стартъп екосистема. Това са хората на иновативния бизнес, бизнеса с висока добавена стойност, който расте глобално. Знаете, тази година имаме исторически успех. Първия български еднорог, компания Еднорог. Това означава компания, която се оценява на международните пазари на 1 милиард долара. И това е нещо, което е създадено в момента. Основателите са на 35 години. Имат нормални семейства, деца и така. И са го направили това нещо в България, вместо да го направят където иде. Това беше темата на филма. На снимки се срещнахме с екипа на BESCO, българската стартъп асоциация, и много се харесахме. Аз бях много изненадан, защото, както знаеш, години наред съм правил БНТ такси, като журналист се срещаме с какви ли не хора. Много любим. Аз не знаех, че такива хора все още има в България и че са останали в България. Това са хора, които искат, които могат и които го правят всеки ден. Предприемчиви. И това са хора, които не се оплакват всеки ден колко е зле, а всеки ден мислят как да стане по-добре. И хора, които вместо да изнесат себе си от България, изнасят своите продукти от България. И какво ти да правиш? Харесахме се на това интервю с тях. Те намекнаха в края на интервюто, че ще си разширяват екипа. След около месец беше по Коледа, получих мейл. Абе, ние все още си търсим човек. Срещнахме се, поговорихме. Аз им казах, дайте ми да помисля един месец. И приех. А какво искаха да правиш? Какво ти предложи? Най-хубавото е, че ми предложиха да работя с тях, преди да видят филма. Преди да видят резултата от съвместната ни работа. Тоест не защото са доволни от това, което си направил за тях. А защото се харесахме. Са те харесали теб, да. Аз самия съм хуманитарен тип. Не разбирам много от бизнес. Не разбирах нищо от технологии. Като пример ще дам, отворих си първия Facebook профил преди 6 месеца, за да мога да администрирам страницата на BESCO. Не съм имал и съм трил. Никога не съм си отварял Facebook. Да. Сега работя на ден с много приложения. Те искат да се знае повече за тях, говоря не само за нашата организация BESCO, а и за хората в тази екосистема, т.е. за предприемчивите българи, които са новите българи, както ги нарекох и във филма. Това са хора, които искат
в България да има условия за бизнес, такива каквито има в света. И всички да сме равни пред правилата, правилата да важат за всички, всички да си плащаме данъците. И тези хора искат да се знае повече за тях в обществото, да се разказва. Ето това, между другото, е в момента, виждате снимка, в която строим едно от бюрата в офиса ни на Беско. На тази снимка, освен мен, виждате трима шефове на организацията. Значи това е в нашата екосистема. Всеки прави всичко. И това е много, много така показателна снимка. Да, тези хора имаха нужда от някой, който да разказва техните истории по начин, по който те не могат да разкажат. Аз видях кауза в това. Да. Понеже страстта ми винаги е била да разказвам истории, затова работих толкова години в телевизия. И аз отидох при тях, за да разказвам техните истории. По някакъв начин е свързано с нещата, които можеш, които обичаш и които правиш. Общо взето посветих уменията си на това. А да, значи излишно е да те питам, харесва ли ти новото поприще? То е точно толкова интересно, както и телевизията. Пак ще се върна към първия ти въпрос. На 21 години какво правиш по цял ден в телевизията? Ти знаеш, там всеки ден е различен. В момента това, което правя, е същото. Като, например, работя с текстове. Организираме събития, водя събития. В момента снимаме филм за Беско-българската стартъп асоциация, който декември месец ще излезе така. Ще видим къде. Но правил съм вчера, съм правил интервюта. Така че... Общо взето превърнах новото си работно място в телевизия. По някакъв начин. От сърце ти желая успех. Виждам така как говориш за това ново нещо. И много ми харесва и ще ми е интересно да ми разкажеш малко повече за тези нови българи, както ги нарече. Но сега си ми паднал, ще ми разкажеш няколко истории, готини, свързани с въобще от различни периоди на живота ти. Май ще започнем с една последна история. Я ми вкарайте тази масичка, която така сме аранжирали симпатично. Чуда се само дали да те вдигна. Да. Защото тя първата история малко ще е свързана с това. Добре, да ти помагам ли да станеш? Не, благодаря. Но сега може би трябва да обясним защо ми предлага всичката тази помощ. Да, защо ти предлагам и тя ще тръгне ето от тази топ. Така. Аз ли да разкажа? Ти разкажи, да. Така, освен... На къде говорим? Ето. Така, освен добре, телевизията, нали, голямата любов на моя живот, понеже, както се шегувах, аз съм на 39 години и 18 от тях съм работил в телевизия, т.е. това е половината ми живот. Другата ми почти половина живот беше ето тази оранжева топка, баскетбола, и играл съм доста сериозно около 12-15 години баскетбол, като юноша. Значи това е нещо, което ми създаде много приятелства. Така укрепна моя характер. Като юноша още сме ставали с отбора на Славия, четвърти на републиканско. Баскетболистите познават Веселин Веселинов, звездата на националния отбор и на Левски. С него сме играли рамо до рамо около 2 години. Баскетбол бяхме основна петица, аз му бях крило, той ми беше център. После сме печелили стритболи за журналисти. Общо взето, това е другата моя голяма любов. Не играя от едно известно време. И както много пъти се случва, когато се опиташ да се върнеш при старата любов, тя може да те ухапе. И само преди 2 месеца, когато бях с... Това е от гимназията снимка. Да. Само преди 2 месеца, когато бях с семейството си на лятна почивка в Гърция, ние ходим там на един къмпинг почти всяка година, има баскетболно игрище и аз не съм играл отдавна баскетбол и едната вечер отидохме да видим дали си играе баскетбол на баскетболното игрище. Там видяхме едни млади момчета от Сърбия, един от тях дори забива в игра, бях много впечатлен и казвам, тук ще ми игра. Нали, баскетбол в Гърция срещу сърби. Тук баскетболистите пак ще ме разберат какво казвам. И на следващия ден отидох да играя баскетбол срещу тези сърби. Изкъсах ахилес. Това се чу все пак. Като казвам, това се чу все пак. Да, скъсах ахилес. Как? Аз абсолютно самокатастрофирах. Сготвих се в 10 стъпки. Абсолютно всички такива грешки. Така че първо вече съм в татковска възраст. Има един такъв термин на английски. Dad's age. Има още един термин на английски, който е... Ето така изглеждаше след операция. Това беше гледката. Другият термин е weekend warrior. Т.е. това са хора, които са с бивши атлетически аспирации, както каза моя хирург, доцент Михаил Рашков. Между другото, възстановяването на тая травма около 6 месеца, аз в момента съм на два крака на втория месец. Предполагам, че това се дължи и на прецизните ръце на хирурга. Weekend warrior.
хора, които преди са спортували и вече не спортуват. И отидох аз между тези 20 годишни момчета и казах, ей, сега ще видите вие кой е Коби Брайант. Но не очаквах, че ще се получи толкова буквално, понеже Коби Брайант също скъса ахилес на левия крак. Да, чувала съм, Демия, тая топка, приключваме с тази история, дано бързо се възстановиш, но съм чувала, че се чува скъсването на ахилес. Да, на пук. Да. Беше много интересно, само още веднъж топката, извинявай. Ти просто, си вземи, да. Не мога да се отлепи от нея, но не се отлепи. Да ти обясня как стана. Абсолютно безконтактно, само катастрофирах. Срещу мене беше защитника, аз просто исках да го заобиколя, пренесох тежестта на този крак, натиснах със задния и се чу бам. Още докато падах, значи това е много характерно, усещането е все едно някой те е ритнал назад. Аз обърнах да погледна назад, страхотен кон. Погледнах назад и като видях, че никой няма зад мене, още докато падна, разбрах какво се случи, защото съм чел за тази травма. Но интересното беше, че по същия начин тръгнах в Пирогов, когато ме попитаха как стана, за да ме запишат в компютъра. Аз тръгнах да обяснявам точно същата ситуация, при което жената на компютъра каза, спортна травма, нали? Аз казах, да, спортна травма и си сябвах. Така, това само за да те попитам, колко маратонки имаш в момента в гардероба? Може би над 30. Чудесно. Освен това, понеже съм с баскетболни крака, бях повече, сега по-малко са ми баскетболни краката вече, но са по 30 сантиметра. Така че можеш да си представиш това как се... Имаш си гардеробно за маратонки. Да, 30 тази... маратонки. И най-големият ми проблем в момента е, се чудя дали ще успея пак, дали ще мога пак да ги нося. Ще можеш. Нали? Ще можеш. На втория месец те гледам какво правиш, ще можеш. Така. Реклама, ама след това ще продължим ли с тази история? Не, моля те, бързо ми разкажи, не може, трябва да я чуя. Любимата ти история от БНТ такси. Да, любимата ми история от БНТ такси тя е с Емо Готвач, един от моите герои, те са хиляди. Не за друго, защото винаги си я повтарям тази история, когато ми предстои нещо трудно. Включително и когато сега имах проблеми с този крак, да, БНТ такси. Емо Готвач се нарича така, защото е бил няколко пъти в затвора. Той е бил много пъти в затвора, всъщност, но казва, че за дребни неща. Обича да повтаря онази максима, че за кокошка няма прошка, за милиони няма закони. И историята е следната. Когато за пореден път го арестуват с някакво прегрешение и влиза в полицейски участък, усмихнат. И тогава сърдито следователя го пита, какво се хилиш, бе, влизаш в затвора. И той ми казва, и той отговаря, в момента в който вляза, почвам да излизам. Което... И това е нещо, което си повтарям, което се случи с кръка ми и това е моето послание и въобще, минавайки през това нещо, че не е толкова важно да сме живи и здрави. Много по-важно е какво правим, докато сме живи и здрави. Това да си жив и здрав е просто условие на това, което правиш. Така че, току-що го преживях. Може и с един крак. Всичко е наред. Продължаваме. Но е важно как продължаваме. Много ти благодаря, страхотен беше. Успех ти желая всичко, което правиш. Ще се пак да се видим. И на мен. И аз реклама виждаме. Да, с другия крак ти е здрав, нали? И двата стават. Айде.